Перузо, който може да центрира. Остана под топката футболиста Локомотив София, само че Патрик Габриел Галчев прави резултата 2-0. Изпълнение от страна на Патрик Габриел Галчев и никакви шансове за Артур Мота. Дали тук и самия Станоев не продължи топката. Тази тройна комбинация донесе гола. С диагонално подаване, обаче междувременно Рапосо връща към Галчев и стрел 2-0. 2-0 за Локомотив София. Решава да се надиграва един на един. Подаване, право остра топка, само че не успя там нито един играч на зелено да играе с нея. Патрик Габриел Галчев сега добър поглед, още по-добро подаване на ляво. Повече от 20 години, в последствие и над 3 месеца. Центриране към Светослав Диков, отклонена топката. Патрик Мислович. Пас към Мустафа Сангаре, той в наказателното поле. Справи се отбраната на Пирин. Галчев в наказателното поле. Галчев вади топката към Мустафа Сангаре, удар 2. На близката града. Никола Илиев се справи. След това удар с за сезон. Патрик Габриел Галчев сега справя се с Христо Петров и центрира в наказателното поле Николай Бодуров с 7 минути игра. Разбира се, те биха били най-доволни за победа още в редовното време. Също второто продължение. Галчев, добре премина Галчев през Евгений Георгиев. Има пространство, подава на Преслав Бани. Локомотив София спечели точка срещу малкото моменти, биха могли да кажем, през първата част, в които трябваше да се отбраняват, бяха почти безпомощни, които виждаме на терена. Тази атака за Локомотив София изглежда добра. Патрик Габриел Галчев връща към Диков. Намеса от страната.
я поправи в крайна сметка дефанзивния полузащитник. Тук трябва да има засада на Светослав Диков. Той има днес възможността да се докосне. Моят полузащитник е едно от откритията на Илян Илиев. Със сигурност падението, което С чистите посоки. въпреки това той успя да достигне и след това да върне много добре фронта на атаката на дясно. Какво спасява? Арда разиграва в половината против София. Опита доста хитро подаване. Давид Акинтова дава още една възможност. Червено-черните да атакуват през фланга. Удар с глава на Антарали Кешамак. Стече. Действие на Патрик Габриел Гал. Интересно решение от Майкон. Че Патрик Габриел Галчев внимаваше. Дава наляво. Майкон. Мартино не успя да изведе. Ето едно от нещата, с които може да бъде изключително полезен Амаду Диало, играта на стенка, така наречена. Георги Русев сега напредва към наказателното поле, само че е спря.